Здравейте хора, хайде да се обличаме заедно. Сложила съм вече ето тази семпла черна рокля, с която мисля да бъда, и сега ще сложим аксесуари и върхна дреха. Сложих съм също ето тези обици, които си купих съвсем скоро и са много нежни и красиви. Минаваме към готежен пръстен, за да не се сърди мъжа. И часовник ще сложа ето този на Michael Kors. За връхна дреха ще сложа ето това пълто, което не е чисто ново, не съм го включила до сега. Ще го облека днес за първи път. Да го изкарам от нейлона. Ето го и него, той е на Ted Baker. Много давно искам да си го взема, но не ми харесваше цената му, затова го издебнах на промоция и все пак си го взех накрая. Сега ще ви покажа как стои. Ето така стои то. Може да се носи както отворено в коланче, така и затворено по този начин и по този начин, като тук има магнит. Ще се погледам след малко, ще преценя по кой начин точно да го нося. Дали въобще ми харесва как стои. Малко ми е странно и леко некомфортно, но цветът е хубав. Ще сложа ето тези боти, които са ми от Guess и са, да ви кажа, от около 5 години. Така, готови сме и за финал слагам ето тази чанта, която може би ще я сложа така в дълъг вариант. И това ми е финалната визия за днес. Напишете в коментарите долу дали ви допада. Сложих пълто, макар че навън е 20 градуса в Англия, но изобщо не се усещат, защото има невероятна буря и даже се чудят да не си вържа косата. Това е. До скоро!